Вчера ви разказахме за жена, която проследи джебчийки, успя да ги затвори в трамвай, да извика полицията. После се оказа обаче, че въпреки кражбата, джебчийките са били освободени поради липса на доказателства. Едната от освободените има десетки регистрации в полицията, 56. Защо въпреки това тя пак е на свобода и продължава да си убира? А ще коментираме след малко темата с Вероника Димитрова, автор и на тази проверка и на други разследвания, свързани с джебчийската, даже бих казал мафия в по-голям мащаб, извън този конкретен случай, който също е шокиращ, 56 регистрации, поредния, нищо. Шокиращ. Поредния. И с експерта по сигурността, бивш секретар в МВР, Николай Радулов. Добро утро. Добро утро. Да си припомним първо и да припомним на зрителите конкретната история, после ще говорим. Днес ми откраднаха портмонето в претъпкания трамвай 7. Гергана Попова остава без портфейл в последния работен ден преди Коледа, на път за вкъщи. 4 жени, 3 на възраст около 25-30 години и едно малко дете. Когато тръгна трамвая, се чу нещо като рингтон и детето започна да танцува и да прави някакви странни движения. Трик, който успява да привлече вниманието на Гергана. Докато 11-годишната джипчийка танцува, друга пребърква чантата й. Най-вероятно са ме били заобградили. Това е самата чанта. Просто в един момент, както беше закопчана и плътно до мен, в един момент, когато вече наближихме спирката, беше съвсем лекичко, което така отворена. Колко пари ви изчезнаха на вас от това портмоне? Много ли бяха? Ами със сигурност бяха над 100 лева. И всичките й документи. Гергана обаче не оставя нещата. С нейна приятелка тръгват по следите на джебчийките. Решихме да погледнем в кошчата, дали случайно не е изхвърлено там, както по принцип правят. И за наша изненада намерихме 3 портмонета. Моето не беше сред тях. И отново се срещат очи в очи с джебчийките на спирката на трамвая. Правят им хайка заедно с полицията. Те знаеха, че сме по петите им и се опитаха да ни заблудят, слизайки и качвайки се отново на следващата спирка. Но ние продължихме с тях. Тогава всъщност служителят на районното, който, с когото разговарях, ми каза да кажа на ватмана да спре незабавно. На място успях да разпозная 2 от джипчийките. Джипчийките са задържани, но по-късно освободени, заради липса на достатъчно доказателства. Гергана не е единствената им жертва. Тази жена е обрана в автобус 76 същия ден. Жена с дете, която ме изблъска и мина зад мен. Съответно, сетих някакво подръпване в чантата. Отворих чантата, видях, че ми липсва портфейла. Едната джипчийка е на 34 години. Казва се Геновева и живее в столичния квартал Обеля. Има 56 регистрации зад гърба си. Съпругът ѝ твърди, че е спряла да краде. От няколко години работи в италиански ресторант в Берлин. Прибирала се само за празниците. Как ще гарантирам, че не е гарантирам? Значи тя е била от център, това не го крият. Но не е тя. Имаше още на същата такава с шапка и вие грешите от шапките. Преди правиш и тия номера. Тази ти го преди 4-5 години. Но вече спря. Вече законите станаха лоши. Другата джипчийка е на 11, от Костинброд. Била от добро семейство и ходила на училище, твърдят съседите. Още веднъж добро утро. Какъв изход има от тази ситуация или няма? Просто трябва всеки сам да се оправя. Ако ги залости, проследи сам в трамвай, ако ги даде на полицията, малко ще ги стресне, но после ги освобождават. 56 регистрации, Рони, толкова ли провери? Ние обещахме на зрителите да проверим. Да, едната има на 56 регистрации зад гърба си. На 34 години. Вече мъжът ѝ твърди, че не живели в България. Живели в Берлин, тя работи в италиански ресторант, защото владела много добре италиански. Колко е вярно, не знам, но по празниците и лятото са тук. Досетете се за какво. Мен ме притеснява това, че 56 пъти може полицията да те задържа. Не броя колко по толкова случаи има, в които полицията не те задържа. Това са 56 случая, за които има яснота. И въпреки това... Да, това въпрос е какво като ги задържиш, ето момичето е проследило с нейната приятелка въпросните джипчийки, посочили са ги като жените, които са бръкнали в техните чанти и тези жени са на свобода, защото няма достатъчно доказателства. Лоша работа ли е това? Не се знаело кой е бръкнал точно в чантата, нямало записи от охранителни камери и било едва ли не дума срещу дума. Как се действа в подобни ситуации, господин Радулов? Вижте сега... Хем да се спазят закона и правата. Цялата работа
се крепи върху това, доколко оперативните работници, които много добре знаят кои са крадците и на кой крадец къде му е района, тук си има райониране, дали ще му остане време от купища други задължения да се занимава с обезпечаване на нашата сигурност, защото вашия продукт е сутрешното предаване. Да. Продуктът на едно районно управление би трябвало да е сигурността на гражданите. Ако обаче отидете на една оперативка в понеделник сутринта, ще видите, че всеки от оперативните работници бива натоварен с купища неща, едва ли остава повече от 5% от времето му за обезпечаване на нашата сигурност. Нещо, за което всъщност ние му плащаме. Ние не му плащаме... Какви други купища неща? Аз опитвам да вляза в положението на тези инспектори. Например, сега ще ви кажа. Има периодични акции за проверка на разни неща. И едно от тях, например, е гражданска отговорност. Аз не мога да разбера какво е влиза на полицията в работата. Имам ли аз или нямам гражданска отговорност на колата? Това си е мой личен проблем. Защо ще трябва да проверя полицията? Има такива десетки списъци с неща, които периодично трябва да ги един полицейски инспектор или един оперативен се захваща да ги върши, защото това му е възложено. И всъщност от всичко това, което плащаме, всъщност една много малка част ни касае лично нас и нашата сигурност. По-скоро повече пари плащаме нас да ни проверяват по различни други причини, не свързани с сигурността. Разбира се, не трябва да отричаме, че има и чадъри по някой път. Аз ще ви кажа, например, една моя колежка обраха пак в този прословут трамвай до гарата. Трябва да ви кажа, че намериха циганката. Тя върна парите. Освен това, колежката каза, че се държала арогантно. Вика, бе, добре, че ти върнах нещата, нали? Защото тук еди кой си много го уважавал. А пък ако не беше той, ти друг път ще си видиш парите. Това в прав текст го казва на служител на МВР. Така че, ако има тая воля, вече ми е неудобно да я говоря, защото почваме с волята, завършваме с нея, пък гражданите нищо не усещат. Ако има наистина желание да се справят с тези крадци, много добре ги знаят. А това, че работят в Германия, случва се, нали, някоя от тези девойки или жени, като стане по-известен фейса и отива в Германия и точно така лятото в Sony Center, там, дето е Берлинският кинофестивал, жена ми е една точно такава мургава наша народничка и открадна чантата с всички документи. След това ги беше хвърлила там наблизо. И като навърши пълнолетие вече там е. Ронни, с още детайли по конкретния случай, защото после ще се върнем към тази тема, по-важната като мащаб става дума, която вие отваряте, че нашите власти, конкретно полицейски, са натоварени с толкова много различни, неспецифични според вас задължения, да, че не им остава време да вършат основното сигурността на гражданите. Това е лошо управление в такъв случай на ресурса, а не че е малък ресурс. Винаги съм го твърдял, че това е проблем на управление. Дори мързеливия служител, този служител има началник, той не може да го види, да не може, че е мързелив. Които са, и това е десетата подточка на 50-та задача, няма да я вършиш наистина. Но Рони, с още конкретни примери и от предишни случаи си ни показвала, в които са известни и на властите, дори и на хората, дори в конкретни населени места и въпреки това. Знам, че ги викат през известен период от време за профилактика. Вие професионално може да кажете как ги профилактирате. Пишат си един документ, накарат ги да подпишат един документ, че повече няма да правят. Няма така да, и няма никакво значение. Няма да. Отчита си съответният оперативен, че ги е профилактирал и това е. Рони ще ни припомни някои от нещата, по които е работила. Не само тази година, ти и в предишни години показваше как процъфтява този бизнес. Да, на места е не просто с чадъра, пред очите и пред съзнанието на всички, включително изникват и едни палати следствие на тези джипчиства. Да, последните примери, които показахме, са тук от Телин Палин, Пътърч, Костинброд. Преди това показахме от Игнатиево. Така хората добре си живеят. Къщи, коли. И едната жена, свекървата от Костинброд, се опитваше да ми запише телефона и каза, помогни ми, защото не познавам много буквите и цифрите. Така мъжа и дойде да я прибере с един доста добре изглеждащ Мерцедес, последен модел. Живеят много добре. Направете си сметка. Да си припомним, да видим и после отново се задаваме въпроса, защо, въпреки познанието по темата и участниците в тези схеми, резултатът е нулев. Не дай да ме седем с това. И децата ми не са
най-опасните джипчии в България. Всеки път, когато става проблем, моите снахи са. Чакай, не така. Днеска до крана 50 лева за тях и нещо. Представихме ви семействата Илиеви, Бакови и Йорданови. Сред тях бивш лидер в Евророма и настоящ на Мешерето. Те са сред основните играчи на бизнеса с крадени портмонета и чужди вещи. Без образование и без постоянна работа, но с красиви къщи и обществени поръчки. Имат ли официални доходи и могат ли с тях да си осигурят луксозния живот? Чакай, какво снима? Кажи какво снима? Марко! Марко! Строителството се занимавам цял живот. Цял живот тук има 3 човека работници. Мъжа ми работи, всичко работи мъжа. Какво работи? Всичко работи. Тази къща е построена от 83-та година. Изобщо не се притеснявам. Снимай колкото искаш. Как се изкарва, с какъв доход живееш в момента? Си казвам сега, децата са ми в чужбина. Те ми пращат пари. 1000 евро може да... Почти 1000 евро, приемам всичко. Фелин Пелин не се оплакват. Освен от джипчийски кражби, семейството прибира пари и от обществени поръчки. Къде съм намерил връзка, както се казва? От 100, примерно, обществени поръчки, 100 някъде, една кожа, 30-40 кожа. През 2011-та, по времето на първия кабинет на ГЕРБ, бившият лидер в Евророма Кирил Илиев стига до Народното събрание. Не като депутат, а като изпълнител на обществена поръчка. Печели ремонта на водопровода, канализацията, кабинети и фасади на сградата. Там са били 4 фирми кандидатите общо. 4 са подали оферти. Аз съм дал това и ниска ти ще печелам, но така е. Илиев, чието 3 дъщери са джипчийки, ремонтирал парламента за около 220 000 лева. А там връзка намерил ли си в народното, за Народното събрание? Бащата на джипчийките Илиев е приятел поне на 3 правителства. Ремонтира парламента по времето на първия кабинет Борисов. Преди това си я подложил с успехи в Сопот. За 2 милиона лева санира детските градини в годините на Орешарски. А докато премиер е Сергей Станишев, Илиев печели ремонт на покрива на читалището. Парите са отпуснати с постановление на правителството. Малко след приключване на, и на вътрешния и на външния ремонт, попадна част от окачения таван. Започнаха да гният дъските. Започнаха да гният завесите. Няма, да, ние не можем да ги проверяваме тези лица. И за кражби, не джепчийски, за по-тежките кражби, за по-леките. Просто тези текстове не са предмет на проверка от комисията съгласно действащия закон. Рискуваме да бъдем осъдени за много сериозни суми. Дори осъдени или със собствени имоти, крадците не са застрашени от конфискация. Защото престъплението е изглежда дребно и евтино. Депутатите първо ще инициират промени в закона. Според нас е на лице възможна квалификация като организирана престъпна група. Докато промените не влязат в сила, джипчийките ще продължат да гастролират по света и у нас, без наказание. Да се върнем към това, което вие казахте, че е огромният проблем. Лошо управление на ресурса в системата и накрая никой не се занимава с това, с което, от което гражданите са жертва този род престъпления. Проблема е, че по някое престъпление се работи активно, когато е публично известно и когато има публичен интерес. Когато, както и в случая с тези джипчии, когато излезе този филм, бързо се активизира управлението във Варна. Но това беше докато минат 15-20 дни, се загуби публичния интерес. Иначе хората са натоварвани с най-различни неща, които привидно би трябвало да са много важни. Например, по времето на госпожа Бъчварова, близо година и половина, всички райони се занимаваха с това да проверяват официално притежаваното оръжие. И понеже това трябва да се върши от косаджията, той е един в едно районно управление, а става дума за около 360 000 притежавани оръжия. Видя се, това... господин Радулов, че това е проблем, че има хора, които са се изтекли от години разрешително, никой не ги контролира и стрелят. Не е толкова голям проблем, ще ви кажа, защото ако пък погледнете статистиката, ще видите, че са много малко престъпленията, извършени с законно притежавано оръжие. Изтеклите разрешения, това е административно нарушение, не е престъпление. Ангажирането на цялото районно се занимава с това. Това значи, че никой, освен патрулно-постовата служба, която си излиза на смяните, никой не работи за нашата сигурност всъщност. Давате го като пример, защо не работи, защо е блокирала системата. Такива примери са десетки.
Десетки са. Значи понеделник им се дават на хората задачи. По тези задачи ги оценяват, а не по това как са опазили вашия, моя джоб, нейния. Джоб, имот, автомобил. Благодаря ви. Темата е с продължение. Да видим какво ще стане при липсата на доказателство с ето тази джипчика. Доказателството е конкретния портфел. Тя 56 пъти е хващана за същото, ама на 57-я търсим още едно доказателство. Само да допълня последно въпросната джипчика с 56 регистрации. Вчера ми извънна и казвам, от адвоката ми каза, че нищо няма да ми направят. Няма как да докажа, че съм аз. Ние сме били няколко жени, въпросната джипчика. А тя ти се обади вече. Защо да се срещам с теб, да? Мъжа и си пие лузо от обяд, тя работи по празниците тук и те така си живеят добре. Тя ти се обади по телефона, да, да ти каже, че въобще не е притеснена от това, че ще разказваш и днес за нейния случай. Благодаря ти, това беше така важно допълнение, черешката бих казал.